Повече от 10 години снимам професионално. Сватбени, семейни, детски, продуктови, модни, бизнес-портретни, бебешки и художествени фотосесии с бъдещи бременни мами. Фотографията е моето призвание и страст. Обичам да усмихвам дните на хората, които ми се доверяват и които прекрачват прага на моето студио Photo Lounge тук в град Бургас. Клиентите ми, приятелите ми, те са специални, защото не само уважават труда ми, но винаги се стараем да получат най-доброто отношение и максимален професионализъм от екипа. Photo Lounge работи целогодишно. Всеки нов сезон създаваме тематични, интересни, различни декори в зала интериори на студийния комплекс, а в зала 2, наречена зала Циклорама, сме построили бяла безгранична стена за вашите арт, продуктови, специални и индивидуални проекти. Повече за работата на студиото може да намерите на сайта www.photolounge.bg, а за моята работа като фотограф в личният ми сайт, Instagram, YouTube, TikTok и Facebook. Очаквам ви!